Не съм тичал доста време. Днеска определено беше най-подходящият момент да започна. Бази, колко е студено. Добре, по средата на сутрешното тичане сме. Може би се чуете, Ники, защо си го причиняваш? Добре, това ще остава да обясни Ники от миналото. Здрасти, брат, аз съм Ники от миналото. Както си седях спокойно на дивана, получих този notification. Тези километри няма се стичат сами, затова утре ще ги размажем. Обратно към теб, Ники, в бъдещето. Благодаря ти, Ники, от миналото, от тук поемам аз. Времето е супер красиво е, супер студено е, пръстите ми замръзват, макар че съм с ръкавици. Дали я го направя? Мисля, че няма да има по-хубав момент от днеска, в който го направя. Кожата ми изгаря! Ники, какво правиш с живота си, Ники? На около 4 км съм от вкъщи и след малко ще умра от студ. Там, където скочих снега, си забравих телефона по средата на нищото. Дано да е там! Повърт съм! Не мога да си движа ръката. Оле. Имаше моторист, караше по една уличка и имаше от една страна на каската GoPro. И аз само минах покривено. Но викам, по-бърз съм от тебе. Може ми е много студено, но това ми преше да набягам моторист. По-бърз съм! Окей, в момента съм на път да се срещна с една приятелка, да отидем в Борисовата градина и си направим някои доста добри снимки, защото тя има камера. Ники няма камера. Може би някой от вас се знае, така се Михайла, може би някой от вас си мисли, че ми е гадже. Не. Ники няма гадже. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't. Това стъкло само се намъглява. Уау! Това е Михайла! Здравейте! Това е Ники, който идва на време. Аз съм Ники, който винаги идва на време. Имам преди 13 минути по-късно. Студено ли е? Аз ще те стопля, Михайла, няма проблем. Как си толкова силно да тичам? Знаеш какво направих? Събляках се и скочих с Ники. Малко са те били като малко на човек. Точно си говорим, че беше много хубаво решение да си взема ръкавици, за да може Михайла да ги ползва. Как е? Добре ли е времето? Приятен разговор. Предстои една от лошите ми идеи днес. Абсолютно. Как е времето? Пъзга ли се? Супер! Дали тези момчета знаят за видеото ми, което правих онзи ден, когато карахме кола снега? Може да го видите тук. Сега не знам къде се соча, защото няма екран. Йоу, момент. Забелязвате ли как всеки път видеото стават по-добри?
Забелявам, че всичко е практиса. В смисъл, в момента още имам някакви проблеми, технически, едита, компютъра е бавен, музиката, не знам какво, разни работи. Стават все по-добри. Стават все по-добри и съм много щастлив, че ви харесват. Искам да направя някакъв график, колко пъти в седмицата и кои дни в седмицата ще качвам видео, да има някаква подредба, защото в момента ми е малко объркано в главата. Кой ден искам да го правя, кой ден ми е малко по-скучен и няма какво да правя. И така нататък, но вървиме напред. Има много голямо развитие. Пак да кажа, радвам се много, че ме подкрепяте и ще се видим в следващото видео, което може би ще е утре, може би ще е други ден.